И здравейте хора, аз съм Рома Бегин и ще покажа моята манга колекция. Сложваме от ноут или тетрадката на смъртта. Тя е на английски и ще отварям на някакви рандом странички. Тук така се пише и тук е за 4. Tokyo Ghoul. Пак ще отварям на рандом странички. Примерно е тук. Тя също е на английски, мисля, че казах вече. Първи брой на Наруто. Тя е на български. Ето. Това не знам дали е втори брой, защото това е обратна шестица. Не знам кой брой е. Ето отново е на български, отварям на рандом странички. Трети брой. И тя е на български. Седми брой. На български е както и осми брой. Ето. Надявам се моята манга колекция да ви харесала. Ако е така, абонирайте се, харесвайте и